Здравейте всички и добре дошли на първи епизод от влога ми, който аз ще правя. Не, всяка седмица, ме ще се пътвам да е всяка седмица. Много хора ме помоляха да почна да правя влогове, в които да говоря за разни неща. Темата на този влог е... Никва. Нямаме тема. Още нямаме тема. Това е първи епизод. И просто смятам да поговоря за някои от нещата, които се случват около мене. Са най-вече стрим, YouTube и така нататък. Като цяло, ако случайно не знаете, аз стримвам, казвал съм го 5000 пъти. Може да цъкнете линка долу под клипа и да гледате всеки ден след 7:30. Това е първото нещо. Второто нещо е, че ще правя раздаване. Всъщност за това раздаване върви от няколко дена, ама така не са събрали хора, които да го... да изпълнят желанията ми, за да направя раздаването. И те са 250 човека в стрим. Ако съберете 250 човека едновременно в моя стрим на живо, ти дам The Binding of Isaac плюс DLC-то Wrath of the Lamb. Имам 4 или 5 копия на играта, така че не се притеснявайте. Смисъл, раздаването ще продължи няколко дена, ако съберете 250-300 и така нататък човека, ще раздавам игри. И не забравяйте, че ако стримаме нарасне достатъчно и станем много хора, ще мога да намирам по-хубави игри за раздаване и така нататък. Вие знаете, че през последните 2-3 години съм раздавал сигурно вече 300-400 игри. И не излиза, макар че по-мефтино, пак се събират доста пари в крайна сметка за раздаване. Има много хора, които ми дават кодове, които да раздавам, за което им благодаря много. И в крайна сметка се опитвам, нали, да напиша кой все пак раздава играта, когато не съм я купил аз. Това е едното. Другото нещо е, че последно време... вчера хакнаха Hitbox. Не знам колко човека оцеляха в стрима до 1 часа, но вчера някой бъгна Hitbox. И доколкото разбрах, единственото, което са успели да направят, е да сменят имената на няколко стримове и да откраднат... към 1300 потребителски имена и IP адреси, имейли, което не е чак толкова лошо. И хубавото нещо, че нито един човек от моя стрим тогава не беше в листа, така че няма от кого се притеснявате най-вероятно. Говорих с администратора и казаха, че нищо друго не е взето. Явно са нападнали само един единствен стример, който е... не знам с какво се занимава, явно много хетват. Но това е хубаво нещо, защото все пак администраторите са успели да оправят проблема. Други интересни неща, на 4 ноември излиза The Binding of Isaac Rebirth. Ако случайно не знаете, аз съм много голям фен на The Binding of Isaac и на почти всички други игри, направени от Edmund. На 4 ноември излиза The Binding of Isaac Rebirth. Играта вече съм е купил. Нали, тя е в Steam, но не мога да играя до 4 ноември. Така че на 4 ноември, нали, това ще го кажа в някои от следващите клипове. Моля, елате на стрима, за да гледате първия стрим на The Binding of Isaac Rebirth. Надявам се, че играта ще излезе през деня. Ако играта излезе през деня, ще се опитам даже да започна стрима по-рано. Например, 4-5 часа, нали, няма да е 7:30. Ако случайно се окаже, че играта излиза в 12:30 вечерта, може да се наложи да изместя стрима на The Binding of Isaac Rebirth за следващия ден или за събота, защото знам, че много хора имат работа, много хора започват училище рано. И не искам да стримвам някаква игра и да има хора, които искат да ме гледат и все пак, например, защото трябва да стават рано, те не могат. Искам всички, които искат да гледат геймплей, нали, стримвай и така нататък, да могат да гледат. Не искам някои хора да бъдат, да пропуснат това събитие, да го кажем, защото това е доста голямо събитие. The Binding of Isaac Rebirth е много по-хубава игра от The Binding of Isaac. И най-вероятно ще я стримам и ще записвам на нея много, така че всички, които мразите Isaac, съжалявам. Да, това е лошо за вас. Също, ако случайно забелязвате, зад мен има малко геймплей, най-вероятно ще е на Call of Duty. Смятам да правя влоговете така, защото ако не мисля, че е хубаво да гледате мутрата ми 24/7 на цял екран, така че най-вероятно ще се скрия да е тук въгъла. И ще остане някакъв геймплей от заден за фон. С съвсем тих звук. Какво друго да кажа? Това е интересно. За втори епизод смятам да отговарям на въпроси. Така че ако случайно имате някакъв въпрос към мен, свързан то с стриминг, с YouTube, с видеоигри, с личния ми живот, въпреки че внимавайте какви въпроси задавате, защото в стримаме много често задават, неприемливи въпроси. Доста лични въпроси. Така че ако оставите коментар, ако ми хареса следващото видео, ще видите коментара във видеото, ще видите и моя отговор, ще се опитам да отговарям на възможно най-много коментари. И въпроси и така нататък. Имате предвид, че в YouTube чета 100% от коментарите. Ако случайно някога сте ми задали въпрос от типа на готи, как да сваля това, готи, как да направя това, какви оръжия ползваш и така нататък. И не съм ви отговорил, имайте предвид, че от време на време YouTube не ми дава реплай копчето. Не знам защо, има някои хора остават коментари на клиповете ми и някои от
тези коментари просто нямат реплай копчето, смисъл не мога да го цъкна. Другото нещо е, че искам да обявя, че събрах гордо малко повече от половината нужни пари, за да купя capture карта, с която се надявам да започна да стримам PlayStation, Nintendo Wii игри, Xbox игри, нали, ако случайно намеря Xbox. В момента имаме, тук имаме PlayStation 3 и Nintendo Wii, от които може да стримваме. В момента проблема е, че аз купих една ефтина capture карта, но тя се оказа, че стримва с отвратително ниска резолюция. Това е първото нещо, което аз смятам, че вие не заслужавате нещо под 720p. Не искам ви да гледате някакъв геймплей, който е отвратително качество. Второто нещо е, че тя записва черно-бяло, ако използвате европейски конзоли. Както се представяте, ние сме в Европа и повечето ми конзоли са европейски, така че... Fuck you, pal! Нямах цвят. Иначе успях да... Мога да стримвам от Wii-то, всичко ще е черно-бяло. И резолюцията на Wii-то по принцип е супер ужасна, нали? Не е 720p, така че няма да разберете. Ако тая карта... Само ако работеше цветно, най-вероятно ще я да стримвам Nintendo Wii игри, защото Wii-то има доста хубави игрички, макар да не са много, има някои, нали, много хубави игри, които са ми много приятни. Така, за какво друго да говорим? Скоро съм надявам да започна отново да качвам клипове от поредицата какво е. Най-вероятно ще почна да стримам по-малко. Ще започна да слягам по-рано, за да мога да ставам по-рано и да записвам геймплей през деня и да си записвам, нали, и оправям ревютата с идеята да... Как да кажа? Да имам повече време да правя по-хубави клипове, защото в последно време почна да качвам много нека играем, нали, летсплейове, така да го кажем. Защото много хора ме помолиха и в крайна сметка има доста голям интерес. Гледанията през последния месец са качили с 150%, изгледаните минути също, сабскрайбърите, нали, като цяло лайкове, коментари, всичко се е качило, сабскрайбърите, така нататък, че канала за да се развива доста по-бързо. Което значи, че най-вероятно на вас ви харесва това, което правя. И както казах, оставайте коментари. Ако случайно някъде видите нещо глупаво в мой клип, ако съм казал нещо грешно, ако съм направил някаква грешка, нали? Мен, честно казвам, много пъти се е случило да направя, например, нещо в The Forest, да пропусна нещо, да не знам как се използва определен предмет, да използвам някакъв скил в игра грешно. И много хора ми оставят коментари и ми казват, нали, не спри да правиш така, правиш нещата грешно, буклук такъв, да цъкай копчето, когато трябва. И това до някъде ми помага. И дори, нали, в чата на стрима. Това често се случва, когато хората ми казват, може да удариш хората с ето в Shadow of Mordor да ги унищожиш веднага, нали, това помогна много, за да убия много капитани. Също така съжалявам, ако случайно очаквате някаква поредица от типа на The Shadow of Mordor и качи една серия и след това 4-5 дена не кача следващата серия. Това е защото YouTube клеймва музики, както знаете, нали, YouTube има малък проблем, когато имате нелицензирана музика в клиповете си. И много от игрите имат музика в тях. Което е проблем, защото те ми казват, играеш Shadow of Mordor, ми съжалявам, имаш музика от Shadow of Mordor в Shadow of Mordor, така че Shadow of Mordor, така че fuck you copyright claim. И това не е много голям проблем, а трябва да се занимавам да ги оправям. И последния клип, например, четвъртия епизод на Shadow of Mordor, се случи следния проблем. Качвам клипа в YouTube и той ми казва, че има лицензирана музика. Добре, ще махнем музиката. Натискам едно копче, което по принцип изтрива само единствено на музиката и звука е малко бъгнат, как да ви обясня. Ако случайно има някаква бойна сцена и аз говоря, играта се чуват звуци от нея и същевременно има музика, то маха само музиката. И следващите и останалите звуци стават малко бъгави. Може би сте го забелязали на Shadow of Mordor някои моменти на реклами и така нататък, как гласа ми става странен. И това е, нали, това е целият проблем. Натискате едно копче, музиката се маха и няма повече проблем. Но трябваше и да изрежа малко от началото на клипа, тъй като аз като записвам клипове, принцип, нали, в самото начало на клипа говоря неща на чата и след това започвам, нали, здравейте YouTube, така нататък. И, нали, искам да изрежа началото, не искам да гледате 3-4 минути, където просто си говоря с чата, нали. И когато изрежа първите 4 минути от клипа, цялото аудио се бъгва. В смисъл някой даже го забелязва, остави коментар, цялото аудио се бъгна, което значи, че аз след това трябваше да върна клипа в първоначалния му формат, което отнема часове в YouTube, нали, YouTube обработва клипа, това отнема часове. След което имах copyright claim, което значи, че не мога да сваля оригиналната MP4 от YouTube, което значи, че трябва да цъкна още едно копче и да чакам още час и половина да махне музиката, след което да сваля клипа от YouTube на компютъра си, да го едитна с Sony Vegas, да го рендър, на което отне още един час, след това час и нещо да го качвам в YouTube, да изчакам YouTube, да го конвертира, да оправя на ново тъмнело описанието, заглавието и всичко останало, и чак тогава успях да го посна. И след това YouTube не даде 720p. Нещо стана и клипа четвърта серия на Shadow of Mordor в
момента няма 720p или поне за мен не върви в 720p, някои хора казаха, че при тях няма проблеми. Също в момента забелязвам, че може би очилата ми отразяват всичкото това зелено около мене, така че може би няма да имам очи на първия влог. Следващия влог може би ще е с други очила. Или без очила, да изглеждам много по-странно. Или да се взема очила, които нямат шибана защита от компютри и отразяват зелено. Та, да, това беше всичко, благодаря, че ми слушахте простотиите. И пак повтарям, в стрима ми в момента има раздаване на дебанинга в Isaac. Ако станете... Чакайте малко. Ако станете 250 човека на линия, ще раздам дебанинга в Isaac плюс дилсито на някой в чата. Имам 4 или 5 игри за раздаване, така че елате, погледайте малко, ако сте фенове на дебанинга в Isaac, Team Fortress, Shadow of Mordor, Payday, Payday 2. Игра почти всичко, каквото ме скимни и така нататък. Често записвам поредици. Това беше най-важното и не забравяйте да оставите, най-важното, не забравяйте да оставите някакъв въпрос в коментарите под клипа. Ще гледам да отговоря на абсолютно всеки въпрос, ако случайно въпросът ви не се е появил в следващия клип или някого е задал преди вас. Или... What the fuck, става навънка, бе? Или не съм сметнал въпроса ви за достатъчно добър, че заслужава отговор. Така, това беше всичко. Благодаря, че гледахте първи епизод на влога ми и бай-бай!